Здравейте, приятели! Аз съм Тодор. Днес ще приготвя погача с масло. Ето и необходимите продукти. 800 г брашно, предварително пресято, 300 мл топло прясно мляко, 100 г кисело мляко, едно яйце плюс един белтък, 50 мл олио, една супена лъжица оцет, една супена лъжица захар, една чайна лъжичка сол, 7 г суха мая, 125 г краве масло, разтопено, за намазване, един жълтък, една супена лъжица прясно мляко, за поръсване сусам. Започваме с приготвянето на рецептата. Към прясното мляко добавяме захарта, сухата мая, разбъркваме да се разтвори захарта и изчакваме 10 минути да се активира маята. 10 минути по-късно към брашното добавяме солта, разбъркваме да се смесят. В средата на брашното оформяме кладенче. В кладенчето сипваме активираната мая, киселото мляко, олиото, яйцето плюс белтъка и оцета. Започваме лека по лека да замесваме. Трябва да се получи гладко, меко тесто. Ето, приятели, тестото ни е вече готово. Вижте колко гладко се получава, мекичко, съвсем леко лепкаво, много еластично. Сега оформяме тестото на топка. Намазваме голяма купа с малко олио. Слагаме тестото в купата. Намазваме и самото тесто отгоре с малко олио. Слагаме капака на купата и оставяме тестото на топличко да втасва за 1 час. 1 час по-късно тестото ни е вече готово, втасало. Сега премесваме го леко. Изваждаме го на плота. Разделяме тестото на 6 равни части и оформяме 6 топки. Набрашняваме работния плод. Вземаме едната топка и я разточваме с диаметър около 28 см. Намазваме с разтопеното масло и оставяме първия блат на една страна. Ето така, издърпваме го настрани. Започваме да разточваме по същия начин втората топка. Поставяме втория блат върху първия. Намазваме с масло и разточваме третата топка. По същия начин. Поставяме третия блат върху втория и отново намазваме с масло. Разточваме и четвъртата топка по същия начин. Слагаме четвъртия блат върху третия. Ето така. И вече имаме 4 блата, подредени един върху друг, помежду тях с масло. Четвъртия не го мажем, с точилката леко е така оформяме. Прехвърляме блатовете във форма за печене. Формата е с размери 28 см диаметър. Внимателно ги прехвърляме. Сега ще направим разрези в средата на блатовете. Ето по този начин. Като от едната страна трябва да има 2 пръста, които не са срязани, и от другата страна също. Само в средата режем на 8, като пица. Внимателно издърпваме крайчетата. Ето така. И ги привъртаме. Трябва да ги подпъхнем в тази част. По същия начин приготвяме и останалите. Просто издърпваме и подпъхваме. Продължаваме с оформянето на нашата погача. Оставяме основата на една страна. Взимаме следващата топка и я разделяме на 2 равни части. Трябва да направим 2 малки топки. По същия начин и последното топче разделяме на 2 и оформяме 2 малки топки. Общо трябва да получим 4 малки топки. И по същия начин, като големите топчета, разточваме. Ето, първият малък блат ни е готов. Намазваме го с масло и продължаваме по същия начин с останалите 3 топчета. След като сложим последния блат, отново леко разточваме с точилката, разделяме на 8 равни части, като пица. Навиваме 8-те части, като круасанчета. Слагаме 4 от круасанчетата в средата на питката, ето по този начин.
Останалите 4 ги срязваме на 2 и слагаме всяка половинка ето тук, в това празно място. Готови сме с оформянето на погачата, покриваме я с кърпа и я оставяме на топличко да втасва още 30 минути. 30 минути по-късно към жълтъка добавяме прясното мляко, разбиваме с вилица. Ето вижте как е набъбнала. Сега намазваме я с разбития жълтък. Поръсваме с сусам. Печем в предварително загрята фурна на 180 градуса, без вентилатор, в долната част на фурната за около 30 минути. Ето, приятели, погачата ни е готова. Вижте колко е красива, пухкава, много е мекичка. Леко поистина. Сега ще я разчупя да видим как изглежда отвътре. Ето вижте. Много, много добре изглежда. Пухкавичка, мека, подходяща е за всякакви поводи. Това, приятели, е моето предложение за днес. Ако ви харесват нашите рецепти, давайте палец нагоре. Така много ни помагате, за което ви благодарим. Пожелавам ви хубав и успешен ден. Довиждане и до нови срещи!